Italia é pirata. Né. Понеже сега. На къде потегляме? Курс към... Хей, кой командва тук? Аз съм капитанът. Аз съм избраният. После ще имаме достатъчно време да спорим за това. Както кажеш, капитан Хок. Курс към... Втората звезда надясно и право напред към изгрева. Хук, нали винаги ще сме приятели? Разбира се. Какво може да ни раздели? И той ли е пират? Не. Поне за сега. На къде потегляме? Курс към... Хей, кой командва тук? Аз съм капитанът. Аз съм избраният. После ще имаме достатъчно време да спорим за това. Както кажеш, капитан Хок. Курс към... Втората звезда надясно и право напред към изгрева. Хук, нали винаги ще сме приятели? Разбира се. Какво може да ни раздели? И той ли е пират? Не. Поне за сега. На къде потегляме? Курс към... Хей, кой командва тук? Аз съм капитанът. Аз съм избраният. После ще имаме достатъчно време да спорим за това. Както кажеш, капитан Хок. Курс към... Втората звезда надясно и право напред към изгрева. Хук, нали винаги ще сме приятели? Разбира се. Какво може да ни раздели?
И той ли е пират? Не. Поне за сега. На къде потегляме? Курс към... Хей, кой командва тук? Аз съм капитанът. Аз съм избраният. После ще имаме достатъчно време да спорим за това. Както кажеш, капитан Хук. Курс към... втората звезда надясно и право напред към изгрева. Хук, нали винаги ще сме приятели? Разбира се. Какво може да ни раздели? И той ли е пират? Не. Поне за сега. На къде потегляме? Курс към... Хей, кой командва тук? Аз съм капитанът. Аз съм избраният. После ще имаме достатъчно време да спорим за това. Както кажеш, капитан Хук. Курс към... втората звезда надясно и право напред към изгрева. Хук, нали винаги ще сме приятели? Разбира се. Какво може да ни раздели? И той ли е пират? Не. Поне за сега. На къде потегляме? Курс към... Хей, кой командва тук? Аз съм капитанът. Аз съм избраният. После ще имаме достатъчно време да спорим за това. Както кажеш, капитан Хук. Курс към... втората звезда надясно и право напред към изгрева. Хук, нали винаги ще сме приятели? Разбира се. Какво може да ни раздели?